Да. Прави някакви пируети. О, тя се е закачила отзад. За главата, знам, иначе е добра. Малко по-добра от другите, ама при такова закачване си помислих, че е бати штуката. За външната страна. Виж ли? Тя се откачи сигурно. Искаш ли да я фана? Не. Снимай само. Наказала го е. Чай. Малко да се измори, че няма да я хвана тя. Виж как е такова деве. Как да я хващам малата пръст. Ще я хващам отзад. Разпираме. Не. Дали ще? Дай ми поедицата. Точно къде трябва да я хващам. Чекай. И баш ги тройката. Малко по-голяма. Фантома. Пак. Спири.